Ветеринарно-медицинския факултет е основният стълб на Тракийския университет. Факултет, който носи дисциплината от неговите създатели. Професор Курт Краузе от Гисен, от Германия. Този симулационен център, който се оказа, че е бил мечта на много студенти, бивши и настоящи, и на много преподаватели. И за мен е чест, че точно по моя мандат и в днешния ден имаме честта да открием този център. И това е една стъпка към повишаване на практическата подготовка на нашите студенти и мисля, че е голям успех. И този център, който днес вие ще видите, е само началото за неговото разширяване, за неговото по-нататъчното развитие и трябва да ви кажа, че Ветеринарният факултет е не само лидер в България, знаете, че той е на първо място по рейтинг и репутация, но съм убеден, че той вече е известен извън пределите на страната, защото тук учат много чуждестранни студенти, които са наши посланници по целия свят. От Ямайка до Сингапур, през Ирландия, Великобритания, Норвегия, Канада, Съединените американски щати и не мога да изброя всички страни, откъдето са нашите студенти. И вярвам, че това е едно начало на този център, който ще даде ново ниво на подготовка на нашите студенти. Да ви е честито и на всички студенти с желание и любов да пазят съответните експонати и да работят върху тях. Благодаря ви! Добър час! На този празник избрахме да открием симулационния център по ветеринарна медицина. Той е единственият уникален за България. Единственият, който ще създаде така устойчиви предпоставки, устойчиви умения в студентите, особено в долните курсове. Когато нещо трябва да научат от учебниците, от занятията, тук да могат да тренират върху макети, преди да почнат да работят с животни. Това е пътят, който е извървян в Хановер, пътят, който е извървян в Австрия, в Виена университета, пътят, който е извървян в Гисен и в Лайпциг. Видяхме такива центрове. Това е пътят, който искаме и ние да поддържаме, пътят на западните университети. Надявам се, доцент Ярков каза, макетите да бъдат в полза на студентите. Като декан ще се надявам тези макети да бъдат изтрити от употреба, ще купим нови, ще намерим нови инвестиции, ще намерим нови спонсори, но искам студентите да работят и да изхабяват макетите от работа. Разполагаме с макети в Хановер, за всякакви ветеринарно-медицински манипулации и лабораторни дейности, хирургия, общо взето всичко, за което може да се сетите. Обединява ни стремежа да въведем все по-пълно симулационното обучение в курикулумите за обучение по медицина и ветеринарна медицина, защото по този начин се издига на ново ниво безопасността на пациента, в случая с ветеринарна медицина и хуманното отношение към животните.